Господин Александров, може да ви задам няколко въпроса? Да, слушаме се. Доста се коментира това, че ако наистина печелихте от залози, нямаше да ги продавате. Ако ти печелиш 5000, ще искаш ли да печелиш 10 000? Да. Тогава защо да се ограничавам с една сума? А и букмейкерите лимитират печелившите играчи и не може да правим милиони от залози, а от бизнес може да се правят милиони. И заради това съм си направил бизнес. Лесно проверимо е и в Google, че за миналата година имаме над 1 милион лева оборот, така че защо да не помагаме на хората допълнително да си изкарват пари от залози? А защо промотирате хазарт, като той води до зависимост? Ами не е хазарт, когато разчиташ на информация. Хазарт е тотото. Ние не играем на случайен принцип, ние работим с медицински щалове, журналисти на отбори и разчитаме на информация, която никой друг няма. Играем отбори, които са контузни играчи, например в защита, играем други отбор да вкара гол и така побеждаваме букмейкерите. Ние сме против букмейкерите. А как ще коментирате конкурентите ви? В България конкретно нямаме конкуренти, няма хора с сайт, с статистика, няма хора, които предлагат дори 30-дневна гаранция на парите, което е нещо задължително в електронната търговия, защото просто знаят, че хората ще си искат парите обратно, защото не са доволни от тяхната услуга, а от нашата са доволни и заради това ние предлагаме всички тия неща. Имаме над 2000 активни клиенти, доста отзиви, които може да проверите сами. Благодаря. Благодарим.